дошли на 12-то издание на поетичния конкурс "Искри над бяла" 2013. Отново сме тук, отново сме заедно, благодарение на добрата стара магьосница – поезията. Или на вечно младата магьосница – поезията. Кой знае? Поезията. Магията, която може да създава и да руши светове, да отвежда хората в тях, да ги кара да се обичат, да се мразят, да се разделят и събират, да се прощават. Поезията не е обикновено вълнение, отпечатано върху белия лист. Тя е рима и ритъм. Тя е оригинално хрумване и намерен образ. Тя е мисъл и музика. Тя е магия, която всеки може да преживее, стига да иска. Кръговрата на битието ни е стиснало здраво за гушата и сякаш не е време за поезия. Бързаме, оцеляваме, борим се неистово, мразим се, зверски си завиждаме, а живота се изнизва и остава незабелязаното цвете, неуловения поглед, пропуснатата усмивка. Пропускаме, не улавяме, не забелязваме, а с тях можем да очистим душите си, наяве и на сън. Сънят – това е основа на поезията. Има пряка връзка между съня, живота и поезията. Живота е и начин на съществуване, а сънуването е начин на живот. Поезията не е общуване, тя е приобщаване. Поезията е огърлица от думи и мълчание. Поезията е пътуване към свободата. Поезията се задавя от една излишна дума. Поезията няма пряка връзка с времето. Поезията е вечна. Поезията е потребност, но не за да кажеш нещо, което е вече известно, а да откриеш нещо ново. Например, елемент от собствената си самоличност, за да се опозная